Добро утро! Ден 13, даже може да кажем добър ден от нашия сплотен екип, Хари и аз. Може би видяхте, проход Вратник е нашата цел. Иначе сме току-що ожилени от коприва. Прясно. И днес тръгваме малко по-късно. Имаме своите оправдания. Вчера едни финали, едно от друго. Анализи на резултатите, всички сме спечелили и така нататък, но беше така по... Имаше по-интересни моменти тази вечер. Дуспи, драма, това, онова. Така че ни чакат едни 20 и малко километра до прохода. И тук, тъй като днеска почти май приключваме, по голяма някаква вероятност може да сме приключили с хижите, ще задам положителния въпрос към Хари. Да каже кои са според на него така топ 3 хижите, които са му харесали, докато вие се наслаждавате на сутрешната гледка. Добър ден и от мен. Не е лесен този въпрос, защото минахме през доста хижи. Така че първо, ако трябва да определим критериите, по които ще изберем топ 3-те хижи, така за мен критерий номер 1 би трябвало да е локацията. Локацията включва естествено гледка оттам, интересни места наоколо. Второто нещо трябва да е хижарите, как те посрещат, какво е, са ти изготвили да хапнеш и как като цяло си почиваш по време на престоя в хижата. Какво е това? Това е дървото динозавър. Аха. Еми, изберете си някой от тия дървета, дървото динозавър. Вероятно е праисторическо от ерата на динозавър. Абсолютно. От мезозойската ера. Така, и третото място, и третия въпрос, естествено, вътре условията в хижата, спане, чистота и така нататък, и така нататък. Всички тези малки неща, които в случая не би трябвало да ни правят такова впечатление, но пък помагат за общото впечатление. Така че номер 1 според мен хижа е Мазалат. Локацията е под връх Ботев. С невероятна гледка към връх Триглав. Хижарите, посрещането беше великолепно, храната на високо ниво. А и самата хижа подредена и чиста. Второ място... Показахме, че ще е второ място. Ми, там нещо около Бузлуджа или Момина поляна. Бузлуджа стара. Бузлуджа стара. Също великолепна локация. Под връх Бузлуджа. С хубави така пейзажи наоколо. Много любезни домакини, посрещнаха ни, изготвиха ни точно това, което искахме. Успяхме да се повеселим там, даже малко. Спането и банята, туалетни, всичко беше окей, чисто. Верно, бяха супер. Спретното, въпреки нали, че беше старичко, но всичко беше окей. И така реших двете, в смисъл третото место да го разделим между две хижи. Момина поляна и Моргана. Момина поляна се намира точно преди връх Вежен, Тетевенския вулкан. Пада се малко в страни от пътя, на около 300 метра денивелация от основната пътека, от билната пътека. Голяма хижа. Сравнително добре поддържана. Много готин хижар, който ни остави ключи за хижата, защото него го нямаше. Беше ни оставил храна в хладилника. И там доста добре релаксирахме и си починахме, защото тогава бяха едни от най-изборителните дни в нашия преход. Моргана, второто, трето място. Хижа, която напълно достъпна и с автомобил. До нея има път.
който нали, не е асфалтов, но може да се стигне и с нормален автомобил. Като условия, мисля, че се доближава до един тризвезден хотел. Имаше телевизор във всяка стая. Но естествено, хижарят си беше по-скоро кръчмар. Което не намалява силата нали, на неговото така добро посрещане и отношение. Но все пак нали, това по-скоро го възприям като едно заведение, където да отидеш да си хапнеш, пинеш, а не като хижа, типична нали, от този маршрут коме мине. Така че тези 4 хижи ги препоръчвам. Абсолютно се присъединявам. Надявам се да сте се понасладили малко на тук чумерско вратнишкия ни маршрут. Днес няма да се показваме. Аз, въпреки че аз съм много красив, защото вчера се обръснах, постригах. За сметка на това пахари е обрасъл, като няма да казвам, като дърво от мезозойската ера. Дървото динозавър. Дървото динозавър. И така, хубав ден пожелаваме на всички. Слънцето още е високо, но ние сме в края на нашия преход за деня. Съвсем скоро сме на прохода Вратник, Вратнишки проход. Утре живи здрави продължаваме към Котелс, което всъщност днеска слагаме край на нашите приключения в Централния Балкан. От утре официално влизаме в Източна Стара планина. Което всъщност, какво значи, Хари, че сме все по-близо до морето? Точно така, да се усеща морския бриз. Както и да го погледнем. Не те ли дразни това от морето? Да, бе, да. Който постоянно идва. Усеща се все повече. И за финал, специално, тъй като вчера беше така, знаете, финали, един поздрав с много импровизация. Адзуро ти прегеринчи ринди фарин кунто перке нянкозо ди вери фанчингари фонду биндай джерде. Хубав ден!